Здравейте, скъпи потребители на VBOX, аз съм Ахил 1213 и тук с мен е Зазо и днес ще правим Survival Island геймплей. Това е част 1, може да има и сезон 2. Ау. Не беше нарочно. Да знам, ама айде. Седи пред мен, тук и чиста. Ами аз събирам дърво и... Ама ти си ломатина. Ха, бе. Не се ли гъби. Сега. Аре, не ме карава. Аз събрах един сапник. Забравяй, карава. Събрах, ти не чуваш ли това? Стига ти билде. Е така да го изравиме. Идеално. Сами дай малко дърво. Чакай малко, какво? Даде дърво. Сега ще взема да оставам. Не. Не бе, ела да ти дам. Къде си? Добре, значи лопата ли ти направя? Не. Какво правиш в момента? Изравняваш ли острова? Не знам това да правя. Не защо да правя. Вземи върни пясък и всичко окей. Абе, като се замисля, няма да е зле да направиш лопата, ама аре карен, вече не ми... Абе, посадих сапнинги. И какво го си Посадих меден. Дърво порасна достатъчно бързо, че да имаме дърво. Аре, ще ме експейда. От какво? От тост. Преди се пробвах. Ние сме по средата на нищото и не се шегувам. Аз ще се опитам просто. Пробвай се извън камера. Но ти казвам, Алекс, си. ти снимаш. Еми точно, като спра да снимам. Вече. Аз сега използвам Rice Minimap, да знаеш. А защо качваш потребители на VBOX, като го качваш в YouTube? Кое... Де да знам, аз понякога аз мога да го кача в VBOX и затова. Достатъчно мала. Какво? Ако под 200 мегабайта. Да, в VBOX е гадното, че има ограничения и... те са... Трябва ми код. Какво ти трябва? Код. Дай ми телефон. Сега идвам, чама. Абе, ще ти дам цялото дърво, каквото искаш. Не цяло. Колко? Аре, давам ти 2 лук за теб са. Стига. Отгоре пенче. Да, отгоре. Алекс, Защо? Не ми казай, че похаби дървото. Опа, дънжане, идвай. Лодката ми. О, Дени, нали не направи лодка? Дени, защо хабиш шибаното дърво? Псуваш. Не! Нали където
Нали като си посадил сапли? Не се знае кога ще ме поникнат, имаме малко дърво, а ти го хабиш. Е така за кеф. Какво е това? Лодка. Лодка. Вода. Мразят. И аз сама не ти го И аз сама не ти го казвам. Я крипър ми помогна да... Опа! Шет, умирам. Fuck, damn it. Дени, О, пещерата съм, помощ! Дънжа на един крипър го гръмна и... един скелет сам е бие. Абе, мали чисто. Еми крипъра ги взриви, добре че нещата не изчезнаха. У мен са... две гъби, една кафява, две айрон. О, Къде си? Да, виждам. о, Видях ви. Нето на пол. Знам, Ето на пол. Ти не Ау. ме биеш, бе. Ти ли ме биеш, бе? Не, има скелет за теб. Бате, как не го видиш? Бате, как не го види? Той се слива с долна. Бате, виж какъв съм в Бате, тила. виж какъв съм в тила. Ами, имаш стрела и там, където... Аре да не казвам. Не е там. Не е там. Знам, но... Но главата в колената и... Главата в колената Чуем и се как ходи. вчер. Зомби. Зомби. И крипър. И крипър. Това е зле. Дали ще мога да принудя крипъра? Дали ще мога да принудя крипъра да гръмне Ами, зомби? удряш крипър и бягаш. Знам, бе. Знам. Ма знам, бе. Знам какво да правим. А не знаеш. Ахиле. Добре, Ахиле. добре. Ти казвам добре. Ще ти кажам добре. Аз ще ли гави. Аз се ли гави. Идиот. Дени. Модени. Водени. Добре, спирам звук. Аре, спирам звук. Оттам. Ма ти са тия зомбита откъде? Но... Оранжи. Откъде се Оранжи. взеха? И защо цепи? Ще да питаш. Престани, верно. Да, ти типа... Като най-големите страхливци успя да се измъкнеш и оставаш Аз с тебе случа, бе. Аз от и тебе оставаш случа, бе. твоя приятел да умре от зомбита. Аз от тебе Аз от Абе. тебе случа. О, убих едното, давай. Скелет. О, да. Грозен. И грозен. Умри, бе. И грозен. Ури, бе. Ури. Аре, бе, бате. Не. Аре, бе, бат. Ма къде изчезна? Качих се нагоре. Качих се нагоре. Видях. Умрих един грозен скелет. Убих един И грозен. това грозен скелет, какво ти направи? Каза ми, че си гей. Абе, Казах, че ей, си гей. без убийца. Абе, като видя, това беше Това комплимент. беше Абе, комплимент. Трябва ми стол. Трябва ми стол. Ахилчо. Ахилчо. Ами, извинете, но, скъпи потребители, но трябва да спирам видеото. Защото става прекалено кратко. Защото става прекалено Прекалено кратко. дълго и в YouTube Прекалено нещо дълго и в приемат. YouTube нещо Да, да затова приемат видео. идиоти.
Чао.